Здравейте! Знаете ли кой е най-страшният симптом, който почти винаги плаши и ужасява пациентите? Болката? Не. Кръвта. Точно така. Кръвта. И едва ли има човек, на който да не му прескача сърцето, когато види кръв. А това важи в пълна сила, когато говорим и за кръв в урината. И буквално всеки ден ме посещават пациенти, които са изключително стресирани и оплашени дори за живота си, защото са забелязали червена урина. А дали действителност всеки път е толкова страшно? Изгледайте видеото ми до край, за да научите дали кръвта в урината винаги е симптом на някаква страшна и опасна болест, или по-скоро точно обратното. Здравейте отново, аз съм доктор Василев от Urology.bg и в този канал се опитваме по интересен, достъпен, а понякога дори и по забавен начин да ви запознаем с различните урологични болести и симптоми и по този начин да бъдем полезни на вас и на вашите близки. И така, да започнем с днешната тема, а именно кръвта в урината, която по-медицински наричаме хематурия. Всъщност, на какво се дължи кръвта в урината? Едва ли ще мога така с някакво думи, а сигурно няма да ми стигнат и 10 видеа, за да ви разкажа за всички причини, тъй като при повечето от урологичните болести имаме кръв в урината. Но в това видео ще разгледам причините за кръв в урината по следния интересен начин. От една страна ще ви разкажа за най-честите причини, а от друга страна ще ви разкажа за най-страшните. Защо? Защото много просто. Най-честите причини изобщо не са най-страшните и най-опасните. Да започнем с най-честите причини. Например, циститът. Това е най-честата причина за поява на кръв в урината и той се дължи на инфекция на пикочния мехур, като е толкова чест, че буквално няма жена, която поне веднъж през живота си да не е боледувала от цистит. Той протича много типично, с парене, болка, често и мъчително уриниране и в повечето пъти е съпроводен и от хематурия. Въпреки че е неприятна болест, циститът със сигурност не е страшен и не крие някакви рискове, като се лекува бързо и лесно, а симптомите преминават буквално няколко часа след приема на първата таблетка антибиотик. Другата честа причина за кървене са камъните. Тоест, дали става въпрос за голям камък, за малък камък или пък камък разположен в бъбрека или в уретера или в пикочния мехур, всъщност хематурията е най-честият симптом, който съпровожда тази болест. А в действителност камъните в бъбреците не са чак толкова опасни или животозастрашаващи, и обикновено след излекуването им, кървенето спира. Другата честа причина за хематурия е така наречената увеличена простата при възрастните мъже, която наричаме доброкачествена простатна хиперплазия. Тя със сигурност не е страшна или ракова болест и по-скоро определяме като не толкова като болест, а като състояние, тъй като е много типична за почти всички мъже над 60-70 годишна възраст. Доброкачествената простатна хиперплазия постепенно с годините започва да предизвиква трудно уриниране, забавено уриниране, често уриниране през деня или през нощта, а в някои случаи може да предизвика и поява на кръв в урината. И така, да направим кратко обобщение на казаното до тук. Всъщност се оказва, че кръвта в урината в над 90% от случаите се дължи на инфекции, на камъни или на увеличена простата, които всъщност не са чак толкова страшни или опасни болести. За съжаление обаче, в около 10% от случаите, хематурията може да бъде признак и на опасен и сериозен проблем. И дойде време да кажем няколко думи и за другата категория от причини за поява на кръв в урината, а именно най-страшните.
На първо място от страшните причини са туморите или ракът на пикочния мехур. Тук става въпрос за макроскопска или видима хематурия, като урината се отцветява в розово, тъмно розово или дори в червено, като това кървене или тази кръв в урината не е съпроводена с никаква болка или с никакви други оплаквания. Всъщност тази болест е много коварна, тъй като кървенето се появява през няколко месеца, продължава 2-3 дни и минава от само себе си и, както казах, не е съпроводено от парене или от болка или други оплаквания, което фалшиво успокоява пациентите и те решават, че става въпрос за не чак толкова сериозен проблем. А всъщност е точно обратното и когато говориме за хематурия или за кръв в урината, наличието на допълнителните оплаквания като паране, като болка или като трудно уриниране са по-скоро добри новини, отколкото липсата им, която прави кръвта в урината много по-притеснителна. Особено в случаите, когато става въпрос за мъж над 60 години и пушач. Защо? Защото мъжете страдат 4 пъти по-често от жените от рак на пикочния мехур, най-често на възраст след 60 години, а тютюнопушенето е доказан рисков фактор за тази болест. Разбира се, има и други страшни причини за хематурия, като рак на бъбрека или рак на простатата, например, но при тях кървенето не е толкова чест и типичен симптом, както е при рака на пикочния мехур, и тях ги откриваме по-скоро случайно или по повод на други оплаквания, различни от хематурията. Между другото, знаете ли, че една капка кръв отцветява 1 литър урина в розово? И друг интересен факт е, че от над 99,99% от случаите на червен цвят на урината се дължи на наличие на кръв в нея, а не на консумиране на цвекло, на череши или пиене на вино или нещо друго, например, както погрешно се опитват да се успокоят пациентите. Как се открива и доказва кръвта в урината? Най-сигурно това става с лабораторно изследване, като обикновено е достатъчно да занесете шишенце с проба от вашата урина в най-близката лаборатория и резултатите най-често са готови след 1-2 часа. Всъщност, при добро желание може да се изследвате сами, като използвате подобни тест ленти, които буквално за минута да покажат дали става въпрос за кръв в урината. Тези тест лентички обаче не са особено точни, а и вие не сте специалисти. Затова ви препоръчвам да се доверите на професионалистите в лабораторията. Какво да правите, ако имате кръв в урината? Кръвта циркулира в тялото от раждането до последния миг на човека. И не случайно природата е направила цвета и червен, за да ни предупреди, че с нас се случва нещо нередно или опасно в моментите, когато я видиме със собствените си очи. За щастие, както видяхте до тук, в 9 от 10 случая на кръв в урината става въпрос за някакъв банален проблем, но може да става въпрос за някаква опасна болест и без преглед при специалист няма как да бъдете сигурни в това. Прегледа нито е страшен, нито е болезнен, нито е опасен и от него може само да спечелите, защото ранното откриване на причината за хематурията винаги е най-важно за успешното лечение, без значение дали става въпрос за лека или за тежка болест. Надявам се, че не съм ви стресирал или оплашил с това видео. Целта ми беше по-скоро точно обратното и искрено ще се радвам, ако съм успял поне малко да успокоя или помогна на тези от вас, които в момента го гледат с ужас, защото може би имат кръв в урината. Ако сте научили нещо от това видео и то ви е било полезно, моля харесайте го и го споделете на своите близки и приятели, защото всички имаме полза от малко повече допълнителна медицинска информация. А ако имате въпроси към нас, не се колебайте да ни пишете долу в коментарите. Ние ще се постараем да ви отговорим максимално бързо и изчерпателно. Благодаря, че ни гледахте. До скоро и бъдете здрави!